тия те чакат, че тия ако мислят да вършат някаква работа. Плашат. Плашат хората. Асфалтов е, той не е черен, той за да кара тъй. Ще трябва да ходя на баланс с това. Пивам, на хрени. Те ни пина никъде ми за колата, за да върви до колата направо, аз трябва да държа и те кола налепно на кривен. Разбираш? Ага. Ме не знам дали може на асфалт да се дължи. Може на много работи да е. Прече едно време, като я пустиш и тя си отеше след дясно. Сега.
толкова. Вика, там е 60 км. На голям паркинг за активи. Еми, такова е мястото тук. Той ти едно време си те тук. Толкова го бяхме. Рицарина. Вторица Елена. Там пък никой не съм минал. Де ли? Не. Ами не ми се е налагал. Там колко красив пропът. Тих се не. Нов асфалт са направили. Ама по-лю голям от Шипченския пропът. Като завои ли? Еми да, нещо. Много завои има там. Много. Много завои. Това не е и тясно и много завои. О, гадно е. Ама не, никой не съм минал. Ами къде дворя там? Там не се пролежда. Да бе, има рали твърдица. Не съм ходил, не ми се е налагало. Там град Елена после? Да. В Елена се молил. Един път сам. Преди много години. Един колега имахме от там. Ходих на сватбата. Само мангали чакаха. Само мангали ти чакаха. Не знам, а напоследък магазина само цигари бъде. Те ли? Яко цигари. Чужбен ли си бъде, да ги дам? Ами сигурно плащат от лунка пари. И купувата ма яко? Нека. Няма значение кой купува. А, точно. Ви са пари в магазина, да не е за вас. Да. Пате, Чичо, те само те говорят. Отвън дали студено? Студено. Дали студено отвън? Да. Сигурно. Не, той, че има мъгла, не значи, че е студено. Е, да, не, ма си е пак. Балкана. Ще спираме ли горе? Подогай, за цигара, кафе и други. За една снимка. Ей, айде паса. Е, трябва да се обележим.